Рони О'Съливън в България и в световен мащаб, най-популярната личност, изцяло свързана с снукъра. Как изобщо ти влезе в първия си контакт с Рони? Предполагам, че си му бил фен. Да. Това е била най-голямата ми мечта, дали да се запозная с Рони, но тогава беше Джанго Фън беше негов менеджер. Той е на всички менеджери. Беше на него, на Джак Лисовски още тогава, мисля, че на Уен Болян и на още някой, не мога да сетя на кой. Честно ти кажа, нямам никакъв спомен кой ми даде телефона на Джанго Фън. Потърсил съм го, намерил съм. Въобще нямам спомен. Да. Някой от другите ни приятели в Уър Снукъра е било. И обадих се на Джанго Фън просто. Казах му, че искам да направим този екзибишън. Разбрахме се финансово за нещата. И се случиха. Тогава беше доста напрежение, защото Рони беше доста по-хард характер от сега. Сега е доста по-олегнал. Тогава непрекъснато договаряше някакви екзибишени, на които не отиваше, прецакваше хората. Плюс това за първи път, като идва в България, той може да си направи, той не знае кой е срещу него, така че не му пука. Общо можеше да не се качи самолета. Имахме такива, включително имахме много голям проблем. То беше първото събитие в Кино Арена Запад, което пак последствие е свързано с снукъра. Да. Тогава Рони закъсня за началото на матча с час и нещо. Навънка беше студ. Хората седяха отвънка и не можеха да влязат, което беше супер неуважително спрямо хората. Но той просто реши, че ще тръгне в хотела с час по-късно. Точка по въпроса.